Здравейте на всички! Здравейте, котенца! Как сте, котенца? В днешното видео ще играем Roblox в Dress to Impress. Влизам в Roblox и играем Dress to Impress с Никола, Дея и Славена. Играем, влизаме в АТВ, влизаме и... В днешното видео ще играем Dress to Impress и то випа. Така, започваме. Така. Кой ни е първо? Хей... Какво е това? Бъди. Не знам. Какво е бъди? Да, ето я дейчета, здравей, Дея. Съм по тебата, значи само съм по тебата, само искам да съм красива. Така. Фей, колко красиви дрехи, само да съм на първо място, защото не разбирам какво, защото тук урови. Къде да взим? Къде да мога да махна? Тук ли не? Тук да махна? Ще мога? Сега? Да, бъди. Добре. Така, обличаме се и сега. Всички правят някакви екстремни неща, така че аз ще правя. Каквото и те правят, аз правя. Така, ще направя нещо много яко, което... Ето ги. Ще направя нещо доста яко, което аз по принцип го правя, не знам, и сега пак темата също. По принцип аз правя такива и доста често пускат тази тема. Не знам дали, ако често сте играли тази игра, пускат често тази тема, бъди. Че аз не искам това. Аз съм много добра, един път бях на първо място, който играл с мен, играл. Аз тогава не бях ютубърка, защото много... От сега мисля, че бях започнала от вчера бях започнала ютубската ми версия. Така, всичко ще направя като тях. Така, къде има гадните, които е... Не. Ужас, лицето е ужасно. Трябва да направим нещо това е котенца, ако това не е страшно лице, не знам. Така. Слагаме си ногти по-дълги. Не такива. Дълги. Дървяти. И отиваме, най-верното е кожата. Кожата ще ни бъде такава. Така, отиваме, нож. По-скоро. Какво не бенгарски огън, ще бъде яко. Така, ще няма да вземам нищо. Къде е дейчето? Тея ето сами, кое? Това е един... Софи. Това къде? Това е сисито. Спря в момента нещо много накичено, което трябва да е накичено. Така. В момента не съм накичена, ще стана. Котенца ще стана накичена, само да ви кажа, така че... Ето, първото накичване. Ето и тук. Ето, това вече стана брутално. Ето, тук трябва да сложим един план, но черен, такъв сив. Супер, така, взимаме и сега се накичваме още повече.
да бъда кичмалиста. Така, взимаме сега... Да взимаме... Ама не знам дали сега ще бъда на първо място, така че... Искате и пази. Тук няма нищо. Тъши, това е много готино. Много готино. Така, взимам обици. Другата обица, моля. Не, стоят ми камера. Ладно ми стоят, така че не видите. Как ми стоят. Така. Обаче нямаме пула. Отиваме към полите и си взимаме. Пак не трябва да сме така. Не, тъжа. Ние сме пороклада. Чакай, трябва да се нещо така. Ни приклива. Това не е готино. Не. Шанс. Беше готино, ама много се стева. Така, може тази обикновен... Мразя обикновените неща. Така, взимаме още един колан. Аз съм на кичена, ви казвам просто. Казвам, че съм на кичена. Обичам да съм на кичена от всякъде. Ето, това е сисито. Аз съм на кичена от всякъде, беби. Само трябва да вземам бухалката тази. Kind of scary, между другото, може би да става така. Но сега, както виждате, тази не е kind of scary. И напазите. Случай се хейм. И гледай дрехата. Не е такива. Добре, хубава си, но виждам. Не ти бивате ми. Така. Тази е листа. Листа въобще не е страшно. Но ще си държиш. Нали, биби? Това е страшно. Така, бъди... Въобще си бъди... Бъди, тя си взема бъди... Аз трябваше да си взема. А това да е къде, така че... Киш, казвам киш. Успрай да си взема вратиници. Ще вратина беше. Това... Ама трябва да ти изобазите, къде мога да кажа. Окей, не съм много. Аз не видим добре. Ето, да ви кажа. Боже ми. Не, никакъв шанс не изглежда. Да. Това е дейчето. Здрасти, Дея. Това е дейчето, да ми. Това е звезди.
веднъж даваме на който не иска да ми дава 5, защото 5. Моля да съберем. Аз съм първата, която... аз съм първа. Не съм на първо място. Добре, съм на първо място. Защо скачам по този начин? Аз съм на първо място. Дейче, ти си на трето. Ти си на трето, аз съм на първо. Аз съм на първо място. Съм къде е тук. Беби. Аз съм на първо място. И така, върглици, почти. Между другото, да се сядам на мясточката. Здрасти. Че аз съм на първо място. По принцип това е сами здрасти, сами съжалявам. Просто си грозен. Така. Каква ни е темата? Купит. Force. Купит. What is this, bro? What is this? Добре. Това е нещо готино. И такова, което ми спадне. Така. Взимам пътените ръкавици. Може и да не е страшно. Няма да бъде сигурно. Защото сме вече минахме тема страшно. Може да направя всичко, ще бъде бяло. Я ще бъда бяла. Чудапите ми ще бъдат бели. Не, тази рокля е отвратителна. Мразя тези рокли. Самата рокля е гадна. Ето ги белите неща, ще вземем като миличко. Така, вземем бутуши. Така. Това е готина беги. Така, мисля, че това... Не ми стои обаче на това, иначе е готино. Това е много готино. Бейбите, много са готини тези. Ето това ще взема. Само лицето ми и косата остава. Така. Отиваме към лицето и косатичка. Ще направя снежната кралица. Ако не сте гледали снежната кралица, сега е момента. Здравей! Ти си бяла като мен. Дори няма да се вижда, така че просто ще се сложи някакви ногти. Ставам. Така. Ще взема ли бейби очила? Стои много. Ще си ги взема. Косата. Ще забравям за косата. Няма да забравя накрая. Обещавам ви, няма да ви забравя спокойно. Подметте ме поне аз. Ужас! Дори да се квити с това. Аз стои на моето. Много са готини, всичко е толкова готино. После другото ще бъда на тема котка, дори да не е темата. Ми хареса. Ако не ми хареса темата, ще бъда на тема котка. Само когато не ми хареса темата, тогава съм на тема котка. Или не мога да го включат. Преди такова хи не исках тема котка, защото забравих темата котка. Така, ето. Това е любимото ми. Не, къде? Тук го няма сега. Къде отиде?
някъде тук го бях видяла. Ето го, аз съм си го сложила. Извинявайте. Тук съм. Така. Слагаме това. Супер, с черно с бяло хубаво. Нещо не ми стои много сега точно. Става. Добре, отиваме. И само да ви кажа нещо, абонирайте се за канала и проследете лайка нагоре. За моето аутфитче, вижте как съм аутфитче. Така че хайде, давай. Така, не ми си ври перата в мен, а това ще ти се вра перата в теб, като виждаш. Така, искам да го взема. Благодаря. Аз съм малко трудно, защото съм на отворен екран, така да ми е такова разширен. Затова. Това не е от моите приятелки. Къде сте? Ето, аз виждам... ето я. Не, това не е. Къде сте? Сиси, ето е Сисито. Това ли е Сиси? Ето е Сисито, Сиси. Ма защо си се направила такава грозна? Няма да я избера, честно. Какви са другите? Къде са другите, бе? Къде да видите ли въобще част от карта, честно. Те го чакат. Сега часа. Добре, всички са тук. Просто не можем да се намерим. Ето е. Тиче. Дея. Ето е. Също. Ужас. Пращайте лайка нагоре и subscribe тона. Така. Или нещо. Явно вече. Сега ще знам вече. Аз съм да го видна. Така, вече е Николай. Така, това е Асилауа. Добре, Асилауа. Супер. Не знам, ще го започвам хубаво, ама не си го довършвам. Ще да стане хубаво и чакай да ти дам 5. Ама това бъде. И ще го довършвам. И да ти дам 5 зели. Ето и аз си. Да, суп. Защо? Това е толкова грозно. Защо видяхте ли? О, мен. Благодаря ви. Да съм притеснен. Благодаря. Малко. Добре. Това ще бъде готино. Ще бъде пак на първо място, със сигурност. Сега вече на първо място. Това също е готино. А това е Никола ли? Не, това не е. Самото ли? Не. Без да започва сам. Да, това е сами.
Това не искам да съм го гледала. Какво е станало с теб? Направя ли съм с теб? Да тази пръчка. Ще казваме котенца и ядрим се. Кателия. Катилия. Какви готини топчета, откъде си ги намерила? Защо козата ти се мърда? Как е станало това? Къде пали си? Тя сигурност. Тя е хакерка. Интересно. What? Аз съм на първо място отново! What? Стига бе! Как става това бе? Аз съм на първо място! Бе! Котенца, аз съм на първо място отново! Май ми дават доста звезди. Много ми харесва. Защото съм ютубър. Май. Колко готино! Всички ми дават звезди! На другия рунд аз ще дам звезди и ще се направя на Томчо. На Станчо. Станчо, който го знае там. Станчото е почина, но е котката ми. И беше много дебил и черен, целият черен. Ти ще се правиш на Станчо, а не тук. Аз пък, те са две пъти, стига бе, те са две пъти, едно погледно. Аз като съм няма, не ми позволяват. Колкото героя ми може да кара с това на снежната пазалка и аз мога така. Същата, много добре карам. Така, Васуал. Ваус. И аз съм добра с английски. В кавички, хора. Кавички. Котенца. Така. Ваус е много готин. Така че трябва да съм бяла. Пичам. Трябва да съм с рокна. Ваус, нали е Ваус? Нали е Ваус? Така. Да, съм голяма рокна, обаче. Не трябва да съм такава. Всички. Не мога да съм Станчо сега. Искам да съм малко вас. Не. Какво? Баща. Ще бъда Станчо. Аз и в други видеа съм правила на Станчо как съм. Добре. Това съм направила? Нищо съм направила хубава. Но сега ще се правим еднакво. Път ще се сменя лицето спокойно. Ох, стига! Трябва обаче да си сложим коса. Долу справна Станчо, както по принцип. Ето, пак съм така. Който е гледал предишното ми видео, знае как. Не, аз съм го правила на видео, обаче това. Съжалявам, ще го направя, обещавам ви. Заклевам се, ще го направя на видео. Ето това беше къщата на Станчо. Беше. Така. Трябва да ги се взема тези. Въй. Това ще бъде... Това ще бъде много готино. Така, отивам да си взема коса и ще бъде същото. Нямаше коса. Имаше кожа. Вижте какво намерих. Това вече готино. Не. Защо не ми друг цвят? Извинявай. Моля те. Това. Чакайте да видим
ще бъде до сега. Опава съм. Така. Ой, виж ме те ми. Ой, Танчо. Не, това не е готино. Трябва да съм готина. Или без лице. Така е по-готино. Да, без лице. Да, чувам към... Така, супер. Трябва да се остря. Да, знам, станцията не е темата станция, но обичам станцията и ще бъде моята котка. Трябва да имам яки. По-добре ще бъде. Ако сложа това... О! Ой, това е много готино. Това вече е много готино. What? Ой, вижте. Много да се вижда, защото все пак съм за това нещо. Това ще е гадно. Аз правя тема, Танчо. Ще направя нова тема, явно съм направила нова тема вече. Така сложила съм на зарядното на батерия съм сложила зарядното, така че няма да ми свърши. О, не, вземах да съм баба. Че не беше баба, беше на една. Къде си с вами? Самче! Ой, виждаме! Котенца, виждаме! Ой, това е много готино. О, ето я! Това е моя нова приятелка, която се включи сега в играта. Че е по-хубаво без това. Помните ли онази игра, където играхме на видео? В тази, ама чакайте малко. Имам 14 секунди. Ако скриша нещо. Готова съм. Това е много. Не. Да. И стана. Добре, супер сме. Защо тази е направена? Не, това не е темата. Да, аз съм се успатила темата, но нищо. Ще ме хареса. Готвен са гласовете за не и пишете долу в коментарите каква ще бъде другата игра и каква искате. Но искам и да праснете лайк, искам да праснете subscribe бутона и сложете лайк на видеото, ако ми хареса. И вижте тези точки, къде ги слагат, много са готини. Къде ги слагат? Не знам, но аз съм много готина. Ама котата. О, не! Това е много готино. Как става това? Да, не е въобще готино. Ето ме сега мен. Не знам дали да съм готина. Мисля, че аз съм готина. Но да. Ама само да ми... Там поне да гласуват хубаво за мен. Чакайте, кози. Правите пазите. Така. Самията го сам. Сега не... Так, Танчо. Горчен това. Така, сега... Зайн. Още. Зайн. Зайн.
Извинете. Така, хайде да е. Роз 28. И роз 20. Много е готино тази. Аз съм и все пак на Станчо тема. Даже да не съм спазила темата, съм на Станчо тема. Моля да съм аз, моля да. Аз съм на трето място. Добре, че съм на трето поне. Аз съм на трето обаче. Готина. Вижте ме, аз съм Станчо. Тази, която ми говори, no, I said the video, No video. Ето сега съм е тук там. Добре, аз отивам. Кое сега? Venom Belty. Venom's Belty. Упс, аз не искам тази тема. Ще направя готина тема, така че няма да съм ще бъде готин. Що да не бъде? Вече ставам Venom. Добре, аз не искам да стана. Добре, просто ще стана цялата Лилова. Искате ли да бъда цялата Лилова? Добре, ще бъда цялата Лилова. Напишете това в коментарите, дали искате цялата Лилова да бъдем. Боже мой, ето аз ще бъда цялата Лилова в момента. И друг път искате ли да играем Джорстон Прес или не? Погледнете, имам два чифта крака. Ой, бобче, какво е това? Имам два чифта крака. Имам нови очила, да. Ето ги. Да, между другото гласовете за това си им влез, дали искате. И пръснете лайка. Съжалявам, че го казвам отново, просто искам да го праснете. Е така. Бай, чупах телефона. Така, ще бъде цялата Лилова, що ми искате. Дали искате още такива видеа, ни праскате лайка и сабскрайба. Така, слагам си това, защото е същото лилаво такова. Ето, така, това е лилавото. Тук.
че днес с едни мои приятели, Самито, значи Дея, Славена и Никола бяха тук и ми казаха, айде да играем с твоето видео. И той снима това видео и сега, когато каза това, и аз казах, ти ли снимаш? Значи аз участвам в него. И тогава той тогава ми каза, да, не знаеш ли? И той тогава ми каза, аз участвам в видео. И аз казах, не знаеш ли, че участваш в видео? И той каза, не знаех. Защо аз имах само нещо? По принцип любим децата Лилаво и Розо. И двете са любили. Не мога да я беря от това. И сигурно ще кажете, ще спамите в коментарите. Моля, искам да видя какво е. И така. Увой. И двата са ми любими цветове. Обожавам и двата цветове. Цветова комбинация Лилаво и Розово. Не знам какво става. Съм потърсила в интернет. Още не съм добавила клин такъв пола. Отивам към полите. Аз не обичам клинове. Вау, това. 100%. Много хубаво ми стои. Ама трябва да си сложим пантук отзад. Хубаво. Защо тази черна? Аз обичам да съм лилава, да е черна. Или розово. Лилава или розово. Така. Много ми се оргалица и пак трябва да, обаче ще го направим от такава друга, за да се вижда все пак. Ето така, значи тук слагам чанта, защото ми трябва някакви аксесуари. Все пак не да съм някаква такава. Така, минаваме времето, чувам го. Не, още ли? Не можем да. Каквото съм най-къса трябва да слагам. Така, готови сме. И на 2, 3, старт! Dance. Yes, baby. Така. Последен рунд. Кажа, че трябва да тръгвам. Няма да се върна така. И тук няма да има пауза на това видео, така че ще го нарича филмът. Играя Dressing Day с Славена, Дея и Сиси. Играя с Славена, Никола и играя Dressing Day с Славена, Никола и Дея. The Secret Cave. Вие съм щастлива. И после се много лилаво. Защо ми смаха? Това не е после. Така, да видим, тук имаме нещо. Здравейте, кое ще не е душа. Бъй, тази... Моля! Тойлет топ мода. Защо? Бъй, тази само на първо място ще бъде явно. Добре, използвам си моята малко. Така. Нещо много ми е обикновено. Обичам повече на качени неща. Обикновено в средаване. Хайде, как го казвам, много си обикновено. Фло 779. Какво е? Ой, ама език. И е... Също е готина език. Ама, защо се казваш Фло 779? Ето няма времето. Когато казах това, защо? Да го е гадно. Проблема. Аз колко... Да си курсам. Така, видим дали участва самито. Така. Или да ще тръгне, аз ще тръгна, че не участват те в хом. Така, сега ще видим дали въобще участват в Roblox, ако не.
Сори, вече приключваме игра. И, както ви казах, ще го изпратя. И това видео трябва да събере 100 лайка. И ще направя още едно видео, но доста по-готино, което ще бъде... Ама не, аз ще правя видеа. Просто ще направя лайвстрим. Не, по-скоро ще направя много дълъг. Може би 6 часа, може би да бъде. Затова пръснете лайка нагоре, абонирайте се за канала. Искам поне да има 10 абонати. И ако съберете 10 и 100 лайка, ще ви се благодаря и ще го направя видеото. Добре, и за това